Ей, здравейте, хубави хорица! Днеска ще играем на хайст с нашият Джаки, която е трети пауър. Не е много силна, но... Ще играем с Джаки. Да, ще играем на дуо, ако искато. А, тъпе, дуо. Окей. Едно хубаво дуо с Джаки и Спайк. Да видим как ще са... как ще потърнат нещата. Джаки е много яка тука, защото пам, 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 пам. Аха! Аха! Айде бе, Цецо! Пръскай го! Браво! Дай, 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 дай. Ма бягат от мене. Аха! Тая бия... би много гадно. Тая пчеличка. А, тук е гадно. Не дома. Сериозно. Малко трудна комбинация, човек. За спайки с това. Аз трябва да минавам през стения, пък... Аре бе, сега ако бяха там, аз ще да убия кол там, а. Майко! Ужас! Поне не губим купи, ама... Странна комбинация, наистина. Дай ми... Какво? Ще избере нашия господин. Я да видим нещо да му изберем ние. Да му изберем ние. Господинът ще играе с... Тара. Господина ще играе с Тара. Ако ме послуша, ще играе с Тара. Yeah! Тара. Окей. Тара. Защото тя поне може стреля, пуска мечка. Има някаква опция, той е дигнал, така че силна е. Come on. Окей. Силна е. Не е лоша симпатия. Окей, симпатията е окей. Аре бе! Е, ако бях умрял точно до него, можеше да се случат нещата. Ама не. 10 секунди. Добре де! Лоша работа. Да, мечката му е добра. Ако удря, ако има спешала с удрянето на силно, най там бързо да удря, ще е окей. Ама готино. Аха! Господин мечка, лоша работа. Дай, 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 два пъти. А, тъй. Браво, Цецо. Добър човек. Добър човек. Добър плеер. Това е доста добър между другото. Има 500 купи на някои доста яки герои. Ох, мако, мако. Той е справил от много гаден ви човек. Значи хвърля бомби. През стени
опасен човек, опасен тип. Опасен тип. Опасен тип е този спраут. Добре, аз отида. Добре, айди, отиваме тука. Някак. Отиваме хайст. Метаме бомбички. Окей. Good mate. Окей, 5 минутки. Няма проблем. Носта клипчета ще останат с Цецо, но ви може да се абонирате, като цъкнете в линка в описанието. Трябва да сложа да го... Трябва да не забравям да го слагам, защото... Елате да, елате, а така. Браво на тебе, моето. А! Мако, нани как на... Ваде, моето момче. Ваде, ваде. Аха, нани. Ваде, моето нани. Ех, мамка му. Не е зле, не е зле. Те са по-зле от нас. Дай, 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 8. 3, 2, 1. Браво, бе. Ей, така се играй с добри плеери. Окей. Ока. 2 на 3. И влизаме в битката. 7 минути, окей. Май и тука ще стане добре, като епизода с Пейн ли беше? Когато играхме с... на този мод. Окей, печага. Окей, ние сме пак по-добра от тях. Ти да се чува. Девет. Браво, ей. Е, ние ще ги пръскаме. Май ще играем от сега нататък само на... на хай. На хайст. Аре, на два удара са, бе. На два удара са. Аз казах, че са на два удара, ама да. Окей, още една игра. О, Цецо ни ще. Цецо, къде, какво ще правим? Не щеш ли? Тайпинг, окей, ще пишем. Видим какво ще пишем. О, чао, окей. Хора, може да се абонирате на него канал в описанието. И, да, ма му хареса едно-две там клипчета, които снима, ако ви харесат, разбира се. Така, какво да правим нещо друго, какво да правим? Експерт, ето, може да видите, експерт левел съм минал. И да, играл съм много дуо и много соло. И доста виктори съм изиграл на това. 3 върс 2, 3 върс 3. Така че, готинко. Power points нямам, тук power е това, го нямам, защото нямам още power. Такъв спешъл. Ако имам, ще е супер. И това ще бъде, чао.